Индия нанесе въздушни удари по Пакистан. Може би Тръмп е искал да каже, че като стане президент ще почнат всички войни, а не че ще ги спре. Сигурно е било грешка на речта. Всички допускаме такива. Но да оставим Тръмп. Какво можем ние да направим за света? Ние нищо. Защо? Защото не сме учили религия. Но търпение. Добродетели и религии идва в българските училища и българите ще са тези, които ще направят този свят едно по-добро място. За щастие, ние отдавна ще сме мъртви и няма да можем да видим какво всъщност би означавало това. Но докато сме живи, абонирайте се за Тоест. Пеевски каза, че няма да позволи България да бъде хвърлена в бездната. Много точен. Ние отдавна сме хвърлени в бездната, следователно не можем да бъдем хвърлени някъде, където вече сме. Друга мъдрост, този път от Костадин Костадинов, той предлага да се възстанови военната служба в България, защото в едно общество, в което връзката между народа и неговата войска е скъсана, няма бъдеще. И ми идва да тръгна по народите по света и да ги питам, а вашата връзка скъсана ли е? Сега Костадин ще оплакне окото на московския апарат на 9 май и дано му стане по-спокойно. Много изнервен напоследък. Дано всичко е наред с Цончо. Доскоро изглеждаха щастливи. И аз, като всички останали, все още не мога да преживея факта, че парада на 6 май мина без F-16. Откакто сме го купили, жадувам той да литне на празника. И душата ми самата да се окрили. Българският флаг изведнъж ще се окаже провесен на излющената ми тераса. Химна тръгват птичките навън да чуроликат. Опълченците на шипка бодро бих ударила, ей така докато простирам, защото ще ми стане национално. Но всичко това ми бе отнето, защото тъпия самолет не работел. Възниква въпроса, нещо изобщо работи ли? И сега към важните новини. Задържаха мъж, откраднал голямо количество агнешко и музикална уредба. Случая е от Сливен, 6 май. Аз напоследък не съм чувала по-красива история. Обърнете внимание какво е откраднал. Голямо количество агнешко и музикална уредба. Той не за себе си, той за другите. Няма такива кръци вече. Дано се получим от тая кръжба. Според шефа на СДВР, локалите са младежи, които често са облечени с черни дрехи и носят ножове, палки и спрейове, нападат не за да откраднат, а за да се докажат. Мускул всеки може да отгледа. Да си полезен не всеки може. Да измислиш и да създадеш нещо не всеки може. Опитайте го това, ще ви стане по-хубаво. Ще видите. Или продължете да врякате по улиците и да вадите ножове по моловете. След някоя друга година вече ще ви мързи да се биете, пък и повечето от вас по всяка вероятност ще са грозни и дебели, защото тъпотията така прави с хората, и ще пърдите по диваните си полуразложени пред някои от хилядите ни развлекателни телевизионни предавания, които доебават мамата на IQ-то на нацията. Ако тази житейска перспектива ви действа вдъхновяващо, действайте, семия тая. За финал най-важното. Риана е бремена с третото си дете и нон-стоп някой някъде пада с тротинетка. Спрете да карате тротинетки и мотори и автомобили, защото очевидно не можете и се абонирайте за Тоест. Аз ще купя мотор и няма да го карам. Аз ще си го бутам и където ми се стори удачно спирам, изваждам степенката и почвам яко да подам газ. Само много ми трябва да има жилищни сгради и бебета в колички. Чудесна идея. Така си мислех, че няма за какво да мечтая.